Сега ще ви разкажем един друг абсурд. Осъден за лихварство, който тормози своите длъжници, осъден, прехвърля вземанията си на фирма, която да събира задължението от същите тези тормозени хора. Осъден за незаконна дейност, наречена лихварство, само че сега в момента друга фирма събира същите тези продължава неговите пари. дела. В Силистренско се развива действието и хората се оплакват, че изплащат дълговете си за пореден път, а покъшнината им вече е изнесена. Законно ли е това? И защо? Малко риторичен ми е този въпрос, но хайде да го зададем. Репортерите от Код Криминално се срещнаха с пострадалите. Гледайте отказ от видеоматериал, който ще видите тази вечер в Код Криминално BTV Action 20 часа. Предисторията. Преди 2 години полицията в Дулово разбива мащабна лихварска схема начело с Калоян Кондев, потърпевши са стотици, предимно неграмотни жители от североизточна България. По делото бяха разпитани над 680 свидетели от почти цяла североизточна България, предимно хора с ниско образование от ромски произход, на които е давал задължения, е давал кредити срещу съответни лихви. Кондев получава условна присъда. Освен лихварство, бандата се занимавала с изнудване и побой. Този дядо ще съжалява цял живот или каквото е останало от съществуването му в страдания, че е взел заем. Имал е нужда от пари, за да изхрани семейството си. Какво се е случило с кръка ти? Какво се е случило с вашия съпруг? Нали имах заем от него. Кара мене да тегли 3000 лева. Децата всички сме да заем. И дойде един път в 1 часа. Булката беше бременна. Всичко мъже ми би. Всичко разчупи, врати, прозорци. Изгоря на сина ми къщата. Багажа всичко сгоря. Той удари, него страх стана тъй. И за 1 година оплашил се, захарта получи. Кръвно, захар, диабетик не е добре. Рязах му крака и очите. От побоя ли са му отрязали? Да, побоя. В селата край Дулово ни отвежда сигнал, че тормозът над хората, имали досег с лихварската банда, продължава. Това са не особено грамотни хора. Нямат документи. Казват, че са изплатили задълженията си. Въпреки това, съдия-изпълнител е изнесъл покъшнината им. Някои са останали без печки и легла в най-мразовитите дни. Димитър взел 1000 лева от лихварите, за да изхрани 4-те си деца. Казва, че върнал парите с исканата лихва. Преди няколко месеца обаче изнесли всичко от дома му. И не можах да намеря тези пари и викам, отивам до града да работя там. Поне да си сканам, да дам на тях. Отидах и те са дошли да разбиват. Тук вратата са разбили, вземали са телевизори, спални, масите ми, всичко вземаха. Повечето от потърпевшите не знаят какви документи са подписвали. Някои казват, че са сложили подписа си върху празни листа. Голяма част от тях обаче са подписвали записи на заповед. Според разследващите, доказателства, че те са изплащали кредитите, няма. Черно на бяло са останали единствено записите на заповед, които са законни. Калоян Кондев е прехвърлил вземанията на фирма, която сега търси парите от длъжниците. На практика някои от тях изплащат заемите втори път. Прехвърляйки тези вземания на дадена фирма по този начин, не се ли легализира неговата незаконна дейност, която той е извършвал? Не, по принцип той е осъден за престъплението именно за получаването на тези лихви. По принцип незаконно е и самото извършване на такава дейност. Тези лица, те реално са получили тия суми в рамките на 200, 500, 2000 лева. Упоритите ни опити да се срещнем с Калоян Кондев 3 поредни дни се оказаха безуспешни. Това фирма ли? Не мога да ви кажа нищо. Къде тръгнахте? Оставихте без надзор фирмата. Може да ви оберат касите. То не е моето, то не е... Успяхме да проведем кратък разговор с управителя на фирмата, която събира задълженията. Вие раздавате ли кредити? Не раздаваме кредити. Не раздавате? Защо хората се оплакват, че ги тормозите? Никой не съм тормозил. А вие сте господин Добрев, така ли? Моля?
Местните хора наричат офиса на фирмата банката. Тук се помещава клон на банка преди време. Решихме да разберем дали има и друго основание. Изпратихме поставени лица, за да проверим дали фирмата отпуска кредити, за което няма разрешение, тъй като не е вписана в официалния регистър на БНБ. За тази сутрин Мариета Николаева.